Добре дошли във вълшебният извор. Едно уникално местенце, само на няколко километра от Варна. Винаги, когато съм идвал тук, съм се чувствал страхотно, защото хем има природа, хем животинки, кристално чиста вода, след малко ще ви я покажа. Животинките са там зад мен, после ще ги видим. Те са към комплекса и хората си ги отглеждат тук и такива като мен идват да им се радват. Водата е кристално чиста, тъй като извира само на стотина метра по-нагоре. И след малко ще ви покажа колко много риба има. И то доста тлъсти парчета. Не знам дали се вижда на камерата, но във водата доста рибки си плуват. Май не се вижда. Ето тук вече, ако се загледате, може да видите какви едри екземпляри плуват. А там нагоре цялото дъно е покрито, просто дъното не се вижда от риба. Гората изглежда супер девствена и готина, такава свежа и обрасва в зеленина, въпреки че е зима. Тук тия камънаци явно ги ползват за нещо. Сега ще се опитам да ви покажа рибите. Те като ме видят се стряскат, затова съм зад едно дърво. Е, това всичкото е риба. А от среща се отглеждат най-различни животинки. Има козички, кокошки, патици, гъски и други видове пернати създания, които си живуркат тук и хората им се радват. Преди може се да се минава и от другата страна, но сега е заключено, тъй като комплекса не работи. Само така за разходка може да се дойде, но иначе заведението, което е ето там отсреща и е много красиво, не функционира в момента. Вижте колко е уникално. Там си има детски кът с люшкалчици, парзалки, кокошчи се разхождат, котки има. Пълна идилия. Много яко. Таки тия мънички декоративни кокошки. И той е красив, нежен котаран. Вижте колко е хубав. Има и тук там някой друг човек, хора, които са решили да се поразходят като мен. Може би с надеждата комплекса да е отворен, да хапнат и пинат. Но може и просто за разходка. Още писанковци, които са много сладки. Тук има още риба и старо мелничарско колело. Хората са се погрижили да създадат пълен уют за своите гости и клиенти. Тук има и някакви други рибки, които така изглеждат по-декоративни. Той Петлю там иска да напомни за себе си. Качи се горе на парапета, за да си го чуят всички. Голяма симпатяга.
И направихме една бърза разходка, показах ви как изглежда вълшебния извор. Надявам се да ви е харесала. Разбира се, ако така, може да оставите по един палец нагоре и вие се знаете. Чао!